Miguel! Miguel! Здрасти. Кажи здрасти на камерата. Да танца! Танца! Мигел! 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 Здрасти. Дай 5! Браво на детето! Хора, вижте, бебето е много умно. Здравейте! Мигеле! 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 Здрасти! Иди на камерата! Между другото, хора, ще му тъпче. Мигеле! Обърни се! Виждате отдолу, ама той малко си наведе главата. Мигеле! Мигеле! Ей! Мигеле! Дай 5! Направи така! Направи така! Дай си пръстото! Дай си ръчичката! Дай си ръчичката! Браво на бебето! Ами много умно това бебе! Много, много, много! Да си, бебе! Дай лъсичка! Мигеле! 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 Айде сега да се причкаш. Мигеле! Чуп, чуп, може ли да влезе в колата си? Какво се намери? Една капачка, хора. Това от кашата, извинете. Ето ти. Може ли? Може ли, Мигеле? Може ли? Браво! Ето, може ли? Може ли? Може ли? Може ли? Може ли? Браво, бебето! Хора, как погледна пред малко. Да си, кажи да си. Бебе сама. Ей, ама детенце бе! Детенца! Много си като. Няма да ги викате, Ще ми вика, ще ми вика той. Ще лепна един шамар направо да се издахаш в гащите. Айде не се прави неравнопръдно. Ми вика, айде не се прави неравнопръдно. Детенце! Детенца! Мигеле! Айде се прави неравнопръдно, бе. На! Я сега да си запалим колата. Детенца! Айде се прави на ударен. Детенца! Детенца! Снимам си колата, извинявай се. Детенца! Детенца! Не пипаш, детенца! Между другото с мама е прякор. Детенца! Детенца! Не! Няма да може да се пити как да се вадиш ключа. Сори. Няма. Между другото, тя на моя майка.
kanca. Слушаме до канца. Трябва да му дадеш Марк. Хей, до канца. Я гледам тук пред камерата. Кажи ти нещо само, че някакъв си нервно болен. I like a little fish. 1, 2, 3. Танца! Танца! И да, хора, надявам се, че да ви е хареса. Ако е така, Мигеле, дай танца. Дай пет. Мигеле, дай пет. Мигеле! Заради камерата. Дай пет. И Мигел, кажи чао пред камерата. Мигеле! Арам. Ей, погледни. Кажи чао. Чао на камерата. Не, той не го интересува. Хора, вижте.